При рамената преса от стойка ние работим само върху втората фаза от основното упражнение рамена преса. Хвата е малко по-широко от ширината на раменете. Китките трябва да бъдат прави, лактите са точно под штангата. Поемаме въздух, активираме ядрото, стягаме седалищните мускули и избутваме штангата вертикално нагоре над главата ни. Бицепсите трябва да бъдат близо до ухото при изходното ни положение нагоре. Нивото на штангата трябва да започва от позицията на челото. Бавно, контролирано сваляме штангата до стойката. Активираме отново тялото, поемаме въздух, задържаме и избутваме мощно штангата нагоре отново над глава.